Ангело, временно изпълняваш длъжността кмет на община Троян. Започваме с първа възрастова група до 6 годишна възраст момичета. На трето място се класира Майя Иванова. Заповядайте, ако Майя е тук или нейни близки, да получи своя медал. Майя, тук, заповядай. Второ място, Илияна Илиева. Сребърен медал. Победител във възрастовата група Мария Павлова. Първа възрастова група до 6 години момчета. Трето място Светослав Терзиев. Е за Константин Алексиев. И на първо място Теодор Попски. Група. Първи, втори клас, момичета. Трето място, Мирослава Минчева. Второто място е за Цветелина Ковачева. Победител и първо място, Андрея Добрева. Втора възрастова група, първи, втори клас, момчета. Трето място, Боян Иванов. Второто място е за Александър Вачев. И победител на първо място, Георги Гешев. Група, трети, четвърти клас, момичета. Трето място, Ивайла Георгиева. Второто място е за Румяна Василкова. И победител Емануела Герганова. Момчетата във възрастова група 3-4 клас. На трето място е Ивелин Христов. Второто място е за Виктор Хитров. А победител Данислав Терзиев. Четвърта възрастова група, 5-6 клас. На трето място категорията за момичета се класира Ирена Атанасова.
Инковска. И победител на първо място Ивайла Семова. Четвърта възрастова група, 5 и 6 клас, момчета. На трето място Илиян Чакалов. Второто място е за Самуил Петров. На първо място Вениамин Павлов. Пета възрастова група, 7-8 клас. Момичета, на трето място Раница Калинова. Второ място Никол Петкова. Победител Никита Атанасова. При момчетата във възрастова група 7-8 клас на трето място е Петко Стаевски. Е за Александър Андреев. Победител Мартин Христов. Възрастовата група 9-12 клас момичета, победител е Ирена Самичкова. В същата възрастова група при момчетата победител на първо място Александър Мошиков. Приключи награждаването и един призив към всички участвали индивидуално. Приканваме да дойдат тук при нас за получаване на своите индивидуални награди. Индивидуални състезатели. Към всички останали състезатели и треньори, огромна благодарност за участието ви в спортния празник. С пожелание за нови спортни успехи. Бъдете здрави и още веднъж честит празник! Така приключи официалната част, спортната част в град Троян, като бият ще има открита тренировка по паркур. До вечера на сцената на площада ще пее Любо и традиционно ще завърши с Заря.